Хора, тук съм на Skywars и, нали, съм почнал тук. Има един сървър, в който Dine Monster му го каза и аз сега играя Skywars на него. Едно нещо ще кажа. МС на Dine Monster, за дет ми каза якия сървър. Да. Иначе без Dine Monster нямаш да намеря този готин сървър. И за тъкво се приготвяме да ръчкаме хора. Ако някакъв пич не играе с звук, не, той е тъп. И не се сетил да си включи звука. Ще го включа аз. Хора, чупя го! Ама на... Той не лаги, ама на него му лаги. Вау! То си има хубава каска. Бати, лъка има този. Хора. Какъв лък има този, бе? Майко. Какъв лък има този? Ще ми кажете ли? Няма. Знаеш как ми пука? Не знам, а на няколко удара го изчатках. Има някакви хакери ми написа в чат. Достъп е... Абе, аз имам TNT, нали? Ще го поставя тук наблизко. О, хора, че като съм. Охо, то са много тъп. Има много тъпи айтеми. Хоп. Добре, тази кирка ще оставя. Това сега е моя остров. Тишина и мир. Отивам да ръшкам друг. Тишина и мир. Отивам да ръшкам друг. Оле, хора. Колко е. Ай, стига, бе. О, хора. О, направо мога да отида да строя тъй накриво и да цепя. Сега има някакви... Случват се такива, дето са клекнали, то се е отишъл някъде. Опа! Май видях нещо. Не, това там е нещо си. Може пък да е тук. Остай. Сигурно някъде са... ръжка. Те там са тим. Дали ще мога ги отрипа? Какво ще кажете, хора? Ще им дойде от отгоре. Ако не знаете какво се прави. Те май са АФК. Не знам, те не мърдат. Фак, един му забеляза. Изкачват! Хора, не съм ме забелязали, нали? Не съм ме забелязали. Strength Potion. Или там както се казва, нали? Но почвам да бия! То си имаше легендарка. Почвам да бия! Обичам. Обичам да го правя забавно, бе! Сега ще изхвърля бокуците. Не, хора, забавно е. Просто казвам ви, много е забавно. Трябва и ви да опитате. Какво да напълните? Ще трябва това, няма да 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 ми трябва това, няма да ми трябва това, няма да ми трябва това, няма... Вече прекаля. Еми хора, обичам да убивам! Вой, хора, къв чизплейт съм имал... Даймонд! Легендарка. Няма ли? Аз видях да има този легендарка. Абе, остай сега. Тук ще наслагам тъпите работи, този меч е силен. Това. Особено пък броните ще оставя това. Не знам. Имам силен лък. Хора, сега колко хора са останали живи? Проблема е, че нямаме ендърперли, пичуй. Всички са на мидъла. Трябва да ги ръшкам с блокове. Пак е забавно.
да ми се вижда и... Опа! Не знам колко сме живички, ама повечето са умрели. Убих двама за това, че трима или... Не знам сега колкото е бил. То се е опитал да ръшка, ма е умрял. Ко? Аз трябва да съм победителя вече. Не знам. Има един бък. Бици. Как? Окей. Ням. Ям пилици. Това ще ми те потрябва. Това също. И може да тръгвам. Не. Той се. Ай, стига, бе! Та стълба никога... Имам 3 TNT. Не знам защо да го използвам. Не знам. Хора, просто ще наслагам TNT за фън. Те май са палят или трябва да ги запаля с запалка. Еми, имам! Пич, запали са! Защо не се палиш, за бога? Хора, ау! Трима човека още са живи. Добре. Убих някакъв. Убих някакъв. Хора, тук нямаше айтами. Убил съм някакъв. Майка, какъв съм готин. Кой е това? Хора, колко ми е го... Оле. Да. Не знам, хора, ма на мен ми е много год. Останаха още трима и май ще победа. Хора, знаете, изобщо вече ми омръзна да се крия. Да ги търся, де. Май просто ще се фърля, или някой такова ще падна. Или... Хора, според вас, какво е най-епичното умиране? Умиране с TNT или фърляне и тъй? Умиране с TNT, много ясно. Аз гласувам за умиране с TNT. Ви напишете в коментарите хаштаг и там, което сте за него. Видях единя! Сега ще го цапна един път. Цап! Защо не гърмиш, за бога? Гръмни! От мен аз искам да гръмнеш, пич. Пич, ти ма стреляш с обикновен лък. Не знаеш кой съм аз. Аз съм килъра. Сега ако ма бутне направо. И това е ставало. Значи, какво си направих? Хвърлих си пойзън! Фак, то с къде отиде? Това е тия пистики са като на кръвта на рептайл. Ако не знаете. Fuck you. Жив съм пак. Жив съм. Фак! Цели ма! Хора, цели ма! Хора! Какъв е този лък? Аз нямам толкова силен! Може да имам по-силен. Хора, къде стигни 14 или 10 минути ще спирам. Опа! Намерих та, пич! Опа! Гръмнах ли го? Не съм! Фак, трябва да го гръмна! Фак, гръмнах го! Умря ли? То се жив. Там мърда. Видях го там да мърда! Оцелих го! Уй! Умри, брат! Точно той! Fuck you! Оцелих го! Аз съм велик! Май го убих. Но, жив е. Жив е той. Пич Коста!
стига, бе. Омръзна ми от този хора. Омръзна ми. Брех, че ще ме гърми. Кучето. Абе, той се покрил с тази оградичка, аз тук се занимавам с него от 5 часа и той тук ще ми се прави на голямата работа. И аз тук трябва да ям ябълка, защото ще умра от лък. Този да няма стрели, пичуй. Пичуй, ахой, отиваме при него. Ако има Ендър Пелен, ще да е по-лесно. Ама аз съм се довършил пътя, бе. Скачай. Искам яката да го ръшна този и да му кажа кой е боса. Да знае, че ще има Skywars поредица. Не качвам. И какво да направя? Какво да направя? Нямам време, пичуй. Къде е то сега? Искам да го намеря. Ще го киля. Ще му киля устата. Устата, бре. Той ме направил пъче. О, какъв добряк. Я! Сериозно ли, пич? Къде е отишъл, бе? Само аз съм май. То зафърли. Остават още двама, бе. Майко. Хора. Избре хора, надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, напишете в коментарите дали искате поредица. Абонирайте се. Аз бях Дидо на Монстър БГ и ще се видим в следващия клип. Чао.